това е гледна точка, уважаеми зрители. А в студиото е Иван Велков, председател на управителния съвет на ФИАПЦИ България. Ще си говорим за имоти и за тенденции през последната година. Здравейте! Какво всъщност се случи за този период от над една година на имотния пазар? Година на криза, предизвикана от пандемията? Имотните пазари, не само в България, и по цял свят, винаги са били някаква алтернатива на това, което се случва в другите сектори на икономиката. И за голяма част от западния, пък и за източния свят, те са нещо като даден такъв много солиден фундамент за много бизнеси и за много бизнес решения. И колкото и да е парадоксално, те действат антикризисно. Защото дават една много различна картина на бързооборотните стоки, на бързите промени в валутни курсове, които са дадено за други държави, за разлика от нас с валутния ни борд. И те дъхват понякога много необходимото спокойствие и сигурност, че не всичко се случва днес, в момента и сега. Недвижимите имоти има една такава максима, че са най-бавно и трудно продаваемата стока, просто защото цикъла им на създаване, реализиране, проектиране, строителство, след това експлоатация е толкова дълъг, че много често надвишава рамките на един човешки живот, което прави покупката и продажа на един недвижим имот много по-различен процес, дори да е за компания, не само за индивиди или домакинства, от всяка друга стока. А недвижимите имоти са стока. Не са карма или съдба, обвързана с емоции, въпреки че в нашата част на света, в Югоизточна Европа, те са обвързани с много патриархални семейни традиции. Точно понякога това ни създава други недоразумения. Но те бяха източник за сигурност и за някаква нормалност, колкото и това да звучи предизвикателно в контекста на тези събития. В България за тази една година, за последните 12 месеца, всъщност, от януари и февруари не вещаяха, че ще имаме такива проблеми миналата година, ако хората са вече забравили. И всъщност класическите три месечия, на които се делят обикновено статистиката за пазарите на имоти, не промениха много своя ритъм, но единствено изключение е последното три месечия, което традиционно в България е много силно за продажби. Тази година, заради ежедневните сутрешни блокове и брифинги, които вещаяха нови и нови вълни от тази зловеща болест и пандемия във всеки един от секторите, нямаше как да не се отразят. Така че ръст на обеми, на продажби, на сделки, на имоти и в България, както и в много други страни света, беше даденост и всъщност до някъде успокояваше и дребните, и институционалните инвеститори, че не всичко е загубено. Сега вашата организация обединява почти всичко в имотния сектор. Тук говорим за строители, говорим за брокери, говорим за застрахователи, покупки, продажби и така нататък. Тоест можете да разкажете от различните гледни точки. За кого беше най-голям стресът в началото на тази ситуация? Традиционно стресът е най-голям в банките, които общо взето действат и превантивно, и профилактично, когато се случват промени. Те спряха промени да дават кредити в средата на миналата година. Спряха за известно време и рязко започнаха да пренаписват, така да се каже, дневния си ред за работа с съществуващи и с нови клиенти. За предприемачи, строители, архитекти, брокери и консултанти, като хора, които се занимават именно с този дългосрочен бизнес, за реализирането, за което споменах, минават 10 години от идеите на чертожната маса до последните апартаменти, останали в сградата. Една такава криза никога не е драма, така че да се спре всичко и да се фалира. Може би до някъде уроците научени от миналата криза, преди 10 години, 2008, 9 и 10, най-тежките години за имотния пазар в България, бяха такива, когато банките спряха да са активен участник диалога в този сектор и пазар. Тогава драмата беше пълна и имаше много недоразумения. Сега, до някъде, може би, слушвайки си и в, как да го кажа нескромно, съветите, които професионалните общности даваха на банките, този път да не бързат с минаването в черната гама и краска, запазиха хладнокръви и много бързо възстановиха някакъв разумен баланс на отношенията със своите кредитополучатели и не се стигна нито до фалити, както на физически, така и на предприемачи. Имаше естествено корекции на пазара, но те винаги са дадени, когато има и прекалени амбиции или непокрити с аргументи и планове.
Та всъщност нашата организация, за което споменахте, само две изречения да кажа, тази година нашата организация прави 70 години от създаването си като международна организация. Ние сме българското и представителство и тя наистина обединява по всички хора, които имат отношение към сектори. Точно това я прави уникална и много обективна. Много често интересите на конкретни гилди и икономически субекти в един пазар, особено такъв какъвто е нашия, развива се и динамичен. Нека не се обижда никой, но ние сме още млад пазар за недвижимости, нищо, че имаме традиции в това отношение. Много голяма част на нещата, които се случват, всъщност имат своите исторически аналози в други пазари и страни в света. И всъщност нищо от това, което се случва за голяма част от професионалистите в нашия бранш, не е изненада и затова ние сме много по-подготвени, много по-спокойни, отколкото други наши колеги, занимаващи с други дейности. Добре, да, обаче оплаши ли се обикновеният човек да хвърли един такъв голям финансов ресурс в покупката на жилище? Обикновеният човек, за съжаление, много често се вслушва в мрачни заглавия, които вижда в медиите, тук без да се обиждате, но България е страна, която вярва на телевизора, а не на разумното мнение на човек, който с това си изкарва прехраната и хлява. Може би заради това, че има и много случайни мнения, много субективни твърдения, много често не покрити с обективна статистика и информация. Липсата на публична информация, какво всъщност е обективното състояние на пазара, не е прецедент, то е липса на публична информация за много други неща, които случват в държавата, е факт. Но точно за пазара на имоти, в който всеки един от нас е участник, дали като активен продавач или купувач, или просто като човек, който иска да знае колко струва собствения имот, много често имота, който притежаваме, е най-сериозният аргумент за благосъстоянието ни. Не случайно най-голямото имане на българите, а и в момента е по статистика на българските граждани, именно това, което те притежават като недвижими имоти. Това не акции, не ценни книжа. Тенденции, за които патриархалното развитие... До някъде и заради процента собственост. България е една от малкото страни в света, в който този процент продължава да е изключително висок. Непропорционално висок. Лукса да си собственик на не само на един имот, а и на вила на село или нива, оставена от дядо или прадядо, почти не съществува в голяма част от света. И България е наистина малко специфичен случай, но всъщност това даже би трябвало да ни даде повече спокойствие и гаранции, защото сътресенията на този пазар, в който всеки участва, няма как да доведат до масов фалит на определена група. Просто диверсификацията на този риск е много различен феномен. Аз, когато участвам в различни конференции, посветени по тези теми, винаги го изтъквам като един буфер, който дори в трудни времена, каквито сме в момента, винаги е давал една сериозна, столидна база, на която може да се планира бъдещето, което е необходимо. Обаче, ако си говорим по-конкретно, със сигурност тенденциите се промениха. Все повече офис площи се освобождават, особено в големите градове. Все повече хора търсят по-уютно, по-голямо жилище, защото така кутийките, в които сме свикнали да живеем, като че ли не бяха подготвени за този локдаун и хоум офис, думите, които непрекъснато ни съпътстват по време на пандемията. Абсолютно сте права. Точно тези нови думи всъщност доведоха и до ново поведение на голяма част от сегашните участници в тези процеси, както и за ползвателите на офис пространства, така и в нуждащите се от повече комфорт и уют в дома. Но това, ако позволите, бих казал, че не е новина. Тези тенденции бяха започнали да се случват и преди коронавируса и кризата, която той създаде. Всъщност той просто ги катализира процесите и ги направи далеч по-видими и много по-масови. Но те са всъщност нормални, естествени продължения на промяната в начина, по който ние работим и живеем. Ставаме все по-мобилни, все по-дигитално осведомени, така, снабдени с възможности да правим едновременно няколко неща и все по-капризни, хубавия смисъл на думата, знаеки много повече за какви условия може да има една сграда, един дом или един офис и какъв уют и комфорт те трябва да предоставят за съвременния, до някъде разглезен от удобствата на технологиите градски човек. Добре, какво ще се случи с всички тези офиси, които са освободени, магазини сега? Виждаме, офиси... дори в моловете пространства са освободени. Тези офиси и магазини всъщност са в сгради, които няма да изчезнат. Тези сгради, особено построените последните няколко години, имат огромни преимущества в възможностите, които те могат да предоставят за техните ползватели. Дали в момента техният ползвател е фирма Хикс или магазин Y на една или друга марка или на една или друга компания и те в момента краткосрочно преценяват възможностите си за
за бизнес, за обороти, за поддържане на персонал. Това не променя съществената картина, че сградите и възможности, които те могат да предоставят, са полезни и нужни, необходими и те няма да фалират. Ще се сменят собственици, ще се сменят ползватели, ще сменят наематели и до голяма степен това ще е може би и оздравителен процес, за да се появят само тези, които имат много устойчив бизнес план, ясна визия, идея, какво всъщност трябва да ползват, защото стъпват и на солидна своя клиентска база и знаят какви услуги, стоки, а и персонал им е необходим, за да ги получават. А значи ли България това, че цените ще паднат? Цените се предоговарят. Цените са временно така, отражение на нуждите и възможностите. Себестойността обаче на това, което имаме и това, което ще се появява от тук нататък, аз вярвам, що ще е все по-качествено, няма да спада. И това трябва да е знак за абсолютно всеки, който планира от тук нататък. Временно, конюнктурно, може да се договорят дори безплатни възможности за известен гратисен период и той се случи още в началото на пандемията, март-април месец, имаше наематели и наемодатели, които постигнаха точно такъв един временен буферен период, в който си казаха момент, такава извънредна обстоятелство, такава ситуация е много специфична, трябва да потърсим някакви варианти. Променят се начина, по който България се вписва в международния обмен на стоки и услуги. И всъщност възможностите, по които наличието на тези офис и търговски пространства вече разполагаме, преди 10 години това не беше така, дават възможност, пък от друга страна, когато знаеш, че сградите съществуват, когато са ти необходими, ти винаги би могъл да се обърнеш отново към тях и да ги ползваш. Нещо като, кажем, хотелския бизнес, в който хотелът е тук. В момента може да няма достатъчно стаи, но когато се появи нуждата, той вече ще е построен. За разлика от преди години, когато тези търговски молове станали така моторно известни напоследък с отварянето, затварянето и всичките им коментари. Когато пък тези молове преди 15 години въобще отсъстваха в България, ние нямахме възможност да поканим световни марки да разположат своите стоки и да продават своите услуги в България, което ни поставяше в една такава не съвсем завидна класация, сравнявайки ни с други европейски държави, включително на съседни нам държави като Гърция, Румъния, Сърбия. Страни, с които е по-добре да се сравняваме, отколкото някой предполага. Сега, тенденциите обаче при жилищата се промениха. Споменахме за едно от тях, търсенето на все повече удобства и лукс и качество и на строителството, и на живота като цяло. Но много хора като че ли обърнаха поглед към извънградските къщи? Да, защото предписанията, здравословните и медицинските, върнаха на хората усещането, че трябва да мислят и за тази страна от своето поведение и начин на живот, а именно възможностите да използват дворове, градини, по-големи тераси, покриви. Неща, които са мода, бих казал, но сега вече стават необходимост и търсенето на жилища и имоти, които разполагат с тези допълнителни екстри, се засили особено в годините, в месеците, в които имахме и извънредни положения и карантини, които според мен няма да изчезнат бързо и лесно. А как и това повлия на цените всъщност на тези имоти извън София и големите градове? А за част от тези имоти, към които нямаше интерес и търсене, повлия доста благотворно, защото рязко станаха интересни и започнаха да се появяват като ценови предложения. Цените не се променят толкова бързо, в зависимост от това дали щаба ще й даде заповед за още едно закриване или не. Те влияят от конкуренцията, която създават. Ако един имот има възможни плюсове, сравнен с съседния, примерно много по-качествено строителство, много по-естетически издържани материали или вътрешно разпределение, той винаги ще е по-скъп от съседния. И не цената на квадратен метър трябва да е водещата, защото тя много често дава една средна картина, която не подчертава плюсовете и минусите на дадена оферта. Това е все едно да говорим за колко са средните цени на колите или на хляба, ако щете, без да отчитаме, че има разлика между сода напитка и круасан или баклава. Винаги има нещо, което трябва да е различното и всъщност разликата между сравними имоти преди година или преди 10 с настоящи, абсолютно еднакъв имот, тогава това би било полезно, за да се отчете. А този имот в момента, преди година или преди 10, би струвал същите пари, но вътре в него ще има много по-голяма печалба за този, който го продава. Защото разходите и стойността на това, което в момента се продава, порасна за тези няколко години и стана все по-скъпо. И хората, които в момента търсят да купат или да наемат имот, трябва да дадат сметка, че всъщност тези имат много повече стойност,
за парите, които дават. А съвсем отделна тема е инфлацията, която аз като финансист и икономист не мисля, ще сега да губя времето и настроението на вашите зрители, защото всъщност азбучна истина е, че парите стават все по-евтини. И всъщност това, което в момента бихме вложили в един имот, до година ще още по-малко. Всички очакваха обаче цените на имотите в София да паднат, а те не падат. Кои всички? Коментаторите в разни форуми ли? Хората като цяло, да, се надяваха този балон да се спука, но това не се случва. Изключително много ме забавлява в кавички точно тая идея и тези форумни специалисти по всичко, които реагират на всяка промяна в картината с като някакви борсови спекуланти, без въобще темата да е такава. Това, че има финансова или икономическа стагнация, това повлиява на приходите и доходите на хората или на фирмите, не означава, че цените на имотите ще спаднат. Точно за това, което казах в началото, в България има страшно много индивидуални собственици, които не биха позволили на един рязък спад и крах на пазара, какъвто може да се наблюдава по букварчето на финансиста от други държави и пазари. В момента изобилстват Фейсбук, форуми, онлайн конференции, събития, анализи и всички се упражняват злорадо на темата и на гърба на недвижимите имоти. Как сега всичко ще рухне? Не, няма да рухне. Ние не сме Румъния и не сме Гърция. При нас нещата са много, много по-различни и фундаментът е различен. Некачествените оферти, некачественото строителство, сбърканите концепции ще спаднат като интензитети на предлагане и на цени, но това няма да повлияе на средните, просто защото стойността и нуждата им, полезността им няма да изчезне от само себе си. В България има много собственици, които при спад на цените просто няма да продават. Ще оттеглят своите имоти от активното предлагане, ще ги запазят за по-добри времена. Нещо, което в други пазари не би се случило, защото хората, които ги притежават, са предприемачи и бизнесмени и това за тях е основен бизнес. България има пасивни собственици, които продават, когато им имат нужда или възможност, но не на всяка цена. И точно това не на всяка цена е ключовото, което прави България различен пазар. Строителите оплашиха ли се да строят офиси или сега наблягат на повече жилища и то по-големи? Имаше един период, в който маломерното строителство като че ли беше тенденция, да. Докато сега хората търсят все по-широки жилища. Строителите, когато са само строители, не се плащат от строителството на офиси, защото много често инвеститора... България има също една сбъркана теза, която понякога създава недоразумение. По цял свят инвеститор и строител не е едно и също нещо. В България някакси нормативната уредба се движи малко със скоростта на соца и всеки, който влага някакви пари, го нарича инвеститора, това не е точно така. Има инвеститори, има предприемачи, има изпълнители на дадени обекти. Изпълнителите не се плащат нищо. Стига да има кой да плаща сметката, те ще построят всичко, каквото им е зададено. Когато обаче не е строителна компания и възложител и изпълнител, тогава може да се получи един конфликт на интереси и тогава при промяна в обстановката или търсенето може да се получат някакви недоразумения и да се спестят някои разходи в предвиданите офисни проекти. За съжаление, това, което хората виждат, че пустее, че е празно, че има недовършени сгради, са точно тези компромиси, които някой от процеса е направил. Там, където има сериозен инвеститор с професионален опит, с опитни консултанти, без да правя реклама на някои от колегите, и нещата са планирани до детайл, до размер на плочка и на вид на асансьор, една криза може само да забави тяхната реализация, но не и да ги спре. Така че по-скоро страховете не са основен. Не това е думата, която витая на пазара. По-скоро има лека депресия и унилост от това, че скоростта, с която някои от планираните проекти можеха да се реализират, няма да е същата. Аз не бих казал, че е настъпила ерата на края на офисите. Напротив, тези сгради могат да и ще бъдат много нужни и полезни, когато се започне генералната подмяна на нашия сграден фонд. Големите градове и малките, всъщност България страдат от една много такава криво разбрана уравниловка. В България има много качествени сгради, които се появили последните години. Има такива, които по западни стандарти отдавна трябваше да са съборени и да не са достъпни за ползване, заради това, че вече не отговарят на условията за безопасност, включително и на противопожарна такава, сеизмична. Не ги санираме, но това е друга тема. Не ги санираме, за съжаление. Ние ги опаковаме с стереопор. Истинско саниране са направени само в 10 сгради в България, а амбициите и нуждите и това, което и Националния план за възстановяване и развитие всъщност подчертава и напоително ни се съобщава от изпълнителната власт, че ще постави като акцент обновяването на жилищния
и на въобще на сградния фонд в България, нещо, което цяла Европа си поставя за цел. Точно здравословният начин на живот предполага и здравословна среда. А тя не може да бъде в некачествена сграда, която отсъстват основни задължителни елементи от свързаността с достъпа до пресен въздух, до осветени пространства, включително и до сигурност, която може, за съжаление, и вече става тема, свързана с терористична, епидемиологична или дори кибератак. Оставаме за друг път. Сградите са всъщност инструмент, който ние трябва да научим да използваме по съвсем друг начин. Това беше от нас, уважаеми зрители, гледна точка. Останете с програмата на телевизия СКАТ.